Здравейте в моя канал! Днес времето е прекрасно и аз реших да отида на лов за нови книжки, така че ще ви взема с мен и се надявам да ви е интересно. Понякога просто имам нужда да пообиколя по улиците, да обиколя книжарниците и да си избера някаква нова книжка, която да мога да си купя веднага. Надявам се да ви е интересно. За съжаление, аз все още съм болна, малко ми е трудно да говоря, имам дни, в които изобщо не се чувствам добре, дори не чета книги, просто лежа и пия някакви неща, но времето си тече, минава и на мен ми се иска да започна малко по малко да приключвам видеята, които съм започнала, така че вие до тук видяхте кадрите, които направих от един прекрасен слънчев ден, в който аз така проявих желание да си разходя, да обиколя книжарниците и да си купя някакви книги. Аз обичам да правя това от време на време, въпреки че имам много книги в къщи за четене. Така че е време да ви покажа кои книги всъщност си купих от тази моя обиколка, която направих. Някои от книгите са спонтанна покупка, а някои от книгите отдавна са ми в списъка с книги, които бих искала да си купя и бих искала да прочета. Просто в един момент ги забравям, тъй като са толкова много. И от време на време, като ги видя, се сещам за тях. Така се случи и в него ден. По принцип тръгнах с идеята да си купя новото фентази, четвърто крило, което е супер много нашумяло. Вярвам, че е много хубаво, много е красиво. Видях го на жарницата, разгледах го, разлистих го, но в крайна сметка реших да си купя друга книга и ние с Малкия принц решихме, че тъй като сме в сезон есен и тъй като доста хора така са повлияни от предстоящия празник Хелоуин, решихме, че може би точно сега е моментът да прочетем Мизери на Стивън Кинг. Това е една книга, която аз от много отдавна искам да прочета.
Не съм я прочела до момента, тъй като и не можах да я намеря в библиотеката. Много пъти ходих да я търся. Може би аз забравям да попитам дали изобщо я имат налична или по принцип е в читатели постоянно. Но в крайна сметка си я купих. Имам я и смятам да се я чета. Или сега през октомври, или ноември, но при всички положения това е една книга, на която анотацията ми звучи много интересно и имам желание да прочета. Надявам се, че много ще ми хареса, защото тук това е психотрилър, може би до някъде мистерия и се разказва за един писател, който претърпява тежка автомобилна катастрофа, но е спасен от една от най-големите му почитателки. Обаче тя се оказва, че нещо не е в част. Тази Ани Уилкс се казва почитателката и го принуждава да започне да пише нова книга. И той трябва или да се съгласи да напише тази нова книга, или да рискува живота си. Така че на мен това ми звучи много интересно и се надявам, че много ще ми хареса тази книга. Това си избрах от книжарница Хеликон след като влязах, но преди да вляза в книжарницата, на входа ние имаме две книжарници на Хеликон в Бургас. Тази, която ни е по-старата книжарница, всъщност даже мисля, че тя е първата книжарница изобщо в България на Хеликон. Те отпред на входа имат две кошници, които се изнасят. В едната кошница има английски издания, книги на английски език, а в другата кошница има книги на български език, които са преоценени или по-скоро са оценени с цени около 5 лева. И аз се спрях от любопитство да разгледам какво има там и си харесах една малка книжка, която е зимна книжка. Ето това много красиво издание. Много ми хареса. Тя е малка като формат. Ще ви направя едно сравнение с Мизъри. Ето виждате колко е маничка. Книжката се казва Разкази за Коледа на О. Хенри на издателство Изток-Запад с твърди корици. В книжката има много красиви илюстрации. Има в книжката. Наистина е много хубава. В книжката има 3 разказа. $1000, Даровете на блъхвите и Последният лист. И аз съм решила, че тази книжка ще се я чета по време на Коледа, около коледните празници. Много ми хареса самото издание. След това реших, че няма да купувам повече книги. Бях си решила да си купя по една книга от книжарница, но до тук съм си взела 2. И продължавам нататък. Оставаше ми много малко свободно време, затова реших, че няма да посетя другите 2 книжарници, които си бях намислила. Се върнах към последната книжарница, която мислех да посетя. И оттам си взех 2 книги. Като за едната отидох с предварителна нагласа, че ще се я взема, тъй като това е една книга, която гледам от няколко години и която много искам да прочета, но винаги я забравям. Просто аз мисля, че я забравям, защото дори не съм се написала в списъка с книги, които искам да прочета. Просто забравям я. И наскоро я гледах в едно от видеята на Цвети и се сетих за нея. И си казах, трябва да я взема, да ми я пред очите, защото пак ще я забравя. И това е, ето това, детско фентази или тинейджърско фентази, Да убиеш кралство на Александър Кристо на издателство Orange Books. Тук се разказва за малката русалка, която поддържа живота си, мисля, но не съм много сигурна дали е точно така, но тя притежава колекция от 17 човешки сърца, всяко от които е отнето по хладнокръвен начин. И не знам повече за тази история, но понеже съм чела отново на Orange Book, съм чела Доведената сестра или другата сестра беше, мисля, че беше Доведената сестра, която е един вид
препрочет или друго виждане за историята на Пепеляшка, в която се разказва по-скоро за грозните сестри на Пепеляшка, какво се случва с тях след като Пепеляшка се омъжва за принца. На мен беше много интересно и сега ми е много интересно да видя какво се случва тук с малката русалка, защото със сигурност историята ще е много различна от тази, която ние познаваме на Андерсен и на Уолт Дисни. Така че това ще е една книжка обаче, която не съм сигурна дали ще чета сега или ще си оставя по-скоро за зимния период. Ще видим. Не съм решила напълно, но предвид есенния TBR и книгите, които съм си подготвила, които искам да прочета сега, не знам дали просто ще ми остане време и за тази книга. И другата книга, която си купих от книжарници Orange, беше абсолютно импулсивна покупка. Просто я видях, знаех, че е ново заглавие. Мисля, че съм чела някакъв коментар, може би на Стефани Витанова, не съм напълно сигурна, за ето тази книга, Детайлите на Ия Янберг. Честно казано, изобщо нямам представа за какво става въпрос в тази книга. Просто изключително много ми хареса как изглежда на външен вид, много ми привлече с заглавие, с корица и когато я разгърнах книгата, се зачетох малко и тук ми изглежда като есеистично написана книга, философска книга, книга с повече размишления и тя няма абсолютно никаква пряка реч в нея. И не знам, някакси привлече ме тази книга. Реших, че може да ми хареса на мене и си я взех. Имаме един нов книгоразделител от Хеликон, който е много симпатичен. И междувременно, мисля, че в същия ден получих една пратка за една книга, която беше с изчерпан тираж. Така прочетох ревю на Стефи, което страшно много ми хареса и беше посочила и няколко цитата, които много ми харесаха. И потърсих книгата, намерих я в книжен пазар и си я взех. Не знам дали може да се намери лесно тази книга, но определено е книга, която препоръчвам много силно, особено на хора, които обичат да четат книги, свързани с екзистенциални въпроси и изобщо с смисъла на живота и с важните неща от живота. И това е ето тази книжка. Тя е много тънка. Това е пиеса. За първи път чета пиеса. Прочетох я веднага. Книжката е разделена в 3 части, 3 действия, като тук се разказва за едно семейство, което е загубило детето си. И в първата част ние виждаме историята през погледа на бащата, във втората част виждаме историята през погледа на майката и в третата част виждаме историята през погледа на детето. Като страшно много цитати съм се отбелязала, неща, които много ме докоснаха наистина и честно казано много ми се искаше да ви ги прочета, но те са толкова много, че направо все едно да ви прочета цялата пиеса. Затова няма да ви чета сега нищо, просто ще ви препоръчам, ако харесвате книги, в които дори да си поплачете малко, да преоткривате себе си, да пренареждате приоритетите си в живота, книги, които да ви повлияват за това как да продължите напред, как да се отнасяте към себе си и към хората около вас. Много силно ви препоръчвам тази книжка. Наистина, честно казано, не мога да ви прочета цялото заглавие, тъй като моя английски изобщо не е добър. Първата дума е доста сложна, но ще се опитам.
Conjunction или екзистенциалната невъзможност на битието на Дензел Рибеловски на издателство Черното фламинго. Определено много мъничка книжка, много кратичка, но събрала страшно много в нея и за мен това е съкровище и толкова много ми хареса, че със сигурност ще си поръчам и други пиеси. Аз си имам такива, които съм си запазила. Съм си записала, че искам да си взема. Наскоро Стефи също беше говорила или беше пуснала пост в Инстаграм за една книжка, за един мъж и една жена, които се срещат в един влак. В момента не мога да се сетя как се казваше книгата, но това беше книга, която съм си я отбелязала, че искам да я прочета и след нейното мнение вече абсолютно със сигурност ще я взема тази книга. Просто няма как да купя всички книги, които искам да си купя и не е необходимо, разбира се. Но това е, че много искам да ги прочета. Да, това е, че много искам да прочета всички тези книги и си мисля, че като ги купя, че едва ли не ще ги прочета веднага, а то не се случва точно така. Но няма да приключа до тук, защото аз си направих и една поръчка в Озон, която също пристигна. Така че нека да ви покажа и нея и след това да мога да се отдам на видеята, в които вече да ви разказвам повече за прочетените книги, защото много държа да отбележа, че освен, че купувам книги, аз и чета книги, не е само да си купувам. Така че нека да продължим с кашончето от Озон. Ето го кашончето, не е от големите, не е от малките. Има не знам колко на брой книги, вече забравих, може би 5 или 4, сега ще видим. Първата книжка, с която започвам, е една книга, която аз потърсих и се рових и исках да намеря такава книга да прочета, след като прочетох Екso на Аксио, в която се разказва за кей-попа. Много ми се искаше да прочета нещо подобно и ми беше препоръчана ето тази книга Кей-поп поверително на Стивън Ли на издателство Ибис. Това е тинейджърски роман, естествено. Въобще не съм прочела анотацията, просто тъй като ми беше препоръчана, че е подобна на Exo и става въпрос за кей-поп. Реших да си я взема и да я прочета. Надявам се да ми хареса. Така изглежда по-обемничка. Има си и книгоразделител. Супер. Така, исках да кажа, че много ми се четеше нещо подобно на Exo и затова си поръчах тази книжка K-pop поверително. Надявам се да ми хареса също толкова много, колкото ми хареса и Exo. И тъй като аз много отдавна в кошницата постоянно слагам и махам една книга, която е на LGBT тематика, най-накрая реших да си я взема, въпреки че все още не съм седнала да чета тези книги, но това е една от книгите, която ми беше най-много препоръчвана в тази тематика, ако искам да прочета. И аз реших, че ще си я взема и това е "Назови ме с твоето име" на Андре Асиман. Също не съм чела анотация, също не знам за какво става въпрос, то даже май няма анотация, ми има само мнения. Да, има само мнения на хора, които са я прочели. Знам, че има филм по тази книга, знам също така, че има и продължение, което обаче не знам дали е преведено на български език. И това е, което знам. И другото, което знам е, че всеки, който я е прочел, ми я препоръчва много силно. И затова си казах, тази книга сигурно е нещо много хубаво и нещо много прекрасно и трябва да я взема, за да я прочета. И си я взех и нея.
но също не знам кога ще я чета. Нека да ми я пред очите и в някакъв момент да започвам да я чета. Сега виждам, че тя също е на Черното фламинго издание. Между другото, аз съм си харесала много книги на Черното фламинго. След това си поръчах една поредичка, която я наблюдавам от много дълго време. И тъй като установих, че напоследък чета много мрачни книги, които много ми натовариха психически и емоционално, реших, че искам да прочета нещо по-фентази, нещо по-детско, нещо по-приказно. И когато си скролвах така в любими, където съм си поставила всички книги, които искам да си купя и да прочета, ги видях отново, сетих се за тях. Това е една дуология и реших да се я взема, тъй като беше малко намалена. И това е първа книга Дива вещица на Лене Кобербьол. Лене Кобербьол на издателство Ема, с много сложна фамилия, не мога да я прочета. И съответно се взех и втората книга, която се казва Дива вещица. Ето ги двете книжки. Смятам, всъщност това е първа книга, това е втора книга, извинявайте. Дива вещица е първа книга и Дива вещица втора част. Те са с едно заглавие. Много сладки корици, много ми привличат. Става въпрос за едно момиченце, което след някакъв инцидент получава едни свръхвъзможности и започва да прави някакви магии, и на мен ми се стори, че тази история на мен ще ми хареса и си я поръчах, за да я чета сега. Надявам се, че по принцип плана ми е да я чета сега през октомври. Ако не успея през октомври, ще се опитам ноември или декември да я прочета. И последната книга, която се взех, е също една книга, която много исках да прочета. И явно сега е бил момента да си я купя. И това е едно ново издание на Къщата на клоуните на Галин Никифоров. Може би, ако следите канала ми от началото или по-отдавна, знаете, че аз много харесвам книгите на Галин Никифоров и защо много ми харесват темите, които той разглежда в своите романи и начинът, по който ги представя, стила му на писане, обратите, които се случват. Изобщо всичко много ми харесва и това е една книга, която не съм чела от неговите книги. И реших, че ще си я поръчам, ще си я прочета. Изглежда кратка книжка и е кратка книжка, малко по-малко от 200 страници, с нормален шрифт. Така че, ако историята е интересна и ме увлече и не е много тежка имам предвид като тъжна, драматична, мога да я прочета за един ден дори, но не съм много сигурна коя книга кога ще чета, така че може да ми пишете отдолу в коментарите за коя книга бихте искали да чуете мое мнение по-рано. Въпреки че рано, най-рано, може би от средата на ноември, защото в канала предстои да видите 2, даже 3 видеа, свързани с сляпа среща с книга, тъй като имам 2 прочетени книги, една разопакована, която съм започнала, и предстои да отварям и 4-та, тъй като вече сме месец октомври, така че там трябва и искам, разбира се, да направя тези видеа и да ги приключа и да ги обработя и да ги кача. Също така имам като идея и други видеа, които ми се иска да кача, особено едното да кача преди края на октомври. Здравейте отново от мен, правя едно последно включване в това видео и ще сложа край.
Тъй като на 15 октомври моят канал става на 2 годинки, реших, че искам да го отбележа по някакъв начин и този път реших начинът да бъде като подаря една книга на един от вас. Книгата, която избрах да подаря, е една от моите книги, които съм прочела, която ми хареса, но смятам, че може би някой друг ще оцени по-високо от мен и отделно заглавието е така доста тематично свързано с рожден ден и това е Рожденичката на Пенелъпе Дъглас на издателство Сиела. Това е един тинейджърски любовен еротичен роман. Ако харесвате такъв тип литература, ако искате да прочетете тази книга, може да се запишете да участвате за нея, като оставите отдолу коментар с това, че искате да участвате за книгата и ще оставя срок до края на месец октомври. След това ще направя един жребий, ще изтегля един от вас, като молбата ми към вас е да се включват хора, които живеят на територията на България или ако живеете в чужбина, да има такава опция да мога да изпратя книгата до адрес в България и след това да си я получите по някакъв друг начин, защото аз нямам такава възможност да изпращам книги до чужбина. Така че това е, ако ви харесва тази книга, ако искате да участвате за нея, може да се запишете да участвате. И аз искам като край на това видео да ви благодаря отново, че сте го изгледали до края, че сте останали с мен до края. Благодаря ви отново за подкрепата, която ми давате, за коментарите, които ми пишете. И много съм щастлива и много се радвам, че успях да създам едно такова малко общество, едно такова мини място, в което да си говорим, да се контактуваме, да се общуваме за книги и да разменяме мнения за тях, независимо те дали се препокриват едни с други. За мен дори е много по-интересно да чуя някакво по-различно мнение от моето за някоя от книгите. Благодаря ви отново за цялата тази подкрепа, която ми давате. Надявам се да не ви разочаровам, надявам се да продължа да ви радвам, надявам се да продължа да правя видеа, които да ви бъдат интересни и полезни, както на вас, така и за мен самата. И много ще се радвам да продължим да бъдем заедно. Така че ако харесвате това, което правя, може да ме подкрепите като се абонирате за канала, като харесвате видеята, които качвам и като оставите коментар свързан с съответното видео. А сега ви пожелавам един прекрасен книжен ден от мен. Ще се радвам да се видим отново в следващото видео.